сложна позиция. Центриране към наказателното поле на Септември, този път струва ми се. Сантьяго Годой пък на свой ред се завръща в българския футбол с гръм и трясък. Най-чистото положение в матча, след това два корнера. Сега ще видим второто изпълнение на Жорди Говея. Дали ще доведе до нещо. Още едно центриране, което може да докара сериозна опасност. И пак получано с Куадроне към далечната града. И там абсолютно забравен. Но както и да е, поглеждаме към това, което се случва на терена. Джани Политино загуби в наказателното поле. Грешка обаче, това е възможно за Берое. Мартин Луков с трето спасяване в матча, трето важно спасяване. Феновете на Берое усвиркват. Може ли Берое да намали резултата? Годой за топката. Удар на Сантьяго Годой, Берое намалява в матча. Не успя да хване посоката, но... Ферер, изключително активен. Исмаел Ферер от началото на двубоя. И успява да изведе Леандро Годой на чиста позиция. Това ли е възможността на Берое? Удар на Леандро Годой, който е спасен от Николай Кръстев. Ще може ли един от двата отбора да отбележи попадение, което да бъде с цената на 3 точки? Удар на Леандро Годой! 1-0 за домакините! Ланка Пинеда, който взе участие в два от двубоите на своята страна. Поредна грешка преди това обаче в изнасянето на топката на Спартак. С известна доза шанс топката преминава. Паконате. Отново грешка за Спартак. Сантьяго Годой сам срещу Никола Винов. Изстрел 3-0 за Берое. Назад нападателите си. Сега обаче защитата трябва да бъде на ниво. Възможност! Маркович със спасяване! Берое отговаря. Искаше да направи финт с тяло Марин Петков. Нещо, което беше предугадано. И сега Сантьяго Годой излиза очи в очи с Матей Маркович. Стреля Сантьяго Годой 2-0 за Берое, но... В отделните моменти на този двубой и въпреки попадението на Хуанка Пинеда и Сантьяго Годой, да припомним какво направи Артур Мота. Годой обаче с възможност да вкара още едно попадение, спасяване от Чакъртеги. Келен Вандеркап. 3 от 5 минимално добавени минути вече са в историята. Паклевски не успял да застраши вратата на Артур Мота. Много по-яло остана нападението на Левски след допуснато попадение. Сега Мустафа Сангаре. Топката попада в мрежата, но преди това има сигнал. Се чу сигнал на Гребенчарски. Тук виждаме, че